Защо не кастрирахте животното си в доста по-ранна възраст, за да избегнем тези излишни рискове? Здравейте, казвам се доктор Георги Киряков и работя в Обединена ветеринарна клиника. В практиката ни ежедневно, както и на мен, така и на колегите ми, се налага да се сблъскваме с множество случаи на животни, които са в напреднала възраст, говоря от мъжки, от женски пол, които имат различни възпалителни процеси на матка, на яйчници, на простатна жлеза, на тестиси, онкологични заболявания и изискват да бъдат предприети различни хирургични интервенции в вече толкова напреднала възраст с други съпътстващи заболявания. Извършването на тези интервенции крие доста голям риск. Имам възможността да ви представя как ние в клиниката извършваме плануването на такъв тип операция, дори в късна възраст за това куче, но стопанина е решил сега да се случат нещата. В следващите няколко кадъра ще се опитаме да ви покажем накратко как нещата вървят като организация при нас. Съществуват множество доказателства, не само в статистически план, които доказват, че едно животно, дали от мъжки или от женски пол, но най-вече от женски, ако е кастрирано в своевременен период от неговата възраст, т.е. още преди първия цикъл, дори в неговия живот, чисто в статистически план има почти до 90 и няколко процента профилактичен ефект спрямо развитието на онкологични заболявания на млечната жлеза и въобще целия полов тракт. В повечето случаи, да кажем като наша препоръка е или преди първото разгонване, ако животното няма да се използва въобще за разплод, или в другия вариант е след навършване на възраст, в която той излиза от период на физиологическо развитие. В случая това е някъде около година, година и половина от неговото раждане. Отлагането на операцията в годините, т.е. този профилактичен процент, за който говорим, с напредването на възрастта и с все повече повтарящия се цикъл при женските животни, намалява и то интензивно. Мисля, че след втората или третата година той е клонящ към нула. Така че ако идеята на извършването на тази операция е с цел максимално да се вземе от нея в бъдещи планове като профилактичен ефект, е редно да бъде направено във възможно най-ранна възраст. Но дори в късна възраст, както в случая на нашия пациент, е добре да бъде извършена с цел за да бъдат, да бъдат изключени рискове, които могат да бъдат наблюдавани вече в много по-напреднала възраст, като съпътстващи заболявания, като диабет, бъбречни заболявания и много други. Както се вижда, всичко, което се използва в самата операция е стерилно, индивидуално опаковано и се опитваме на максимум да избегнем някаква контаминация